Добре дошъл! Аз съм Мария, а днес ще направим водена медитация за освобождаване от напрежението. Намери си удобна позиция. Седни или легни, така че тялото да се чувства поддържано. Позволи си да бъдеш тук. Сега. Затвори очи. Насочи вниманието върху дъха си. Не го променяй. Просто го наблюдавай. Усещай как въздуха влиза и излиза своето естествено темпо. Нека вниманието ти се спусне към твоето тяло. Почувствай как се свързваш с земята под теб. Почувствай тежестта на тялото си. Тя е тук. Държи те. Можеш да се отпуснеш. Започни да издишаш напрежението. Без усилие. Просто издишване. Пускай това, което вече не ти е нужно. Сега насочи вниманието си към челото. Позволи му да се отпусне. Пусни всяко напрежение в очите, в челюстта, в езика. Спусни се към врата и раменете. Може би носиш тежест. Сега можеш да я свалиш. Издишай с меко отпускане. Пусни тежестта. Нека се разтвори с всяко твое издишване. Сега позволи на гърдите и корема да омекнат, да се движат свободно с дъха. Не е нужно да контролираш нищо. Само присъствай. Отпусни таза, бедрата, коленете. Усети опората. Усещането, че всичко е наред точно сега.
Спусни вниманието си надолу, към стъпалата. Свържи се с земята. Представи си как всяко напрежение просто се оттича дълбоко надолу към земята. Остани в тишина. Просто бъди с усещането, че нищо не трябва да се прави. Че е безопасно да бъдеш в покой. С всяко издишване още малко напрежение си отива. С всяко вдишване се връща усещането за лекота. Ти си тук. Целият свят може да почака. Сега е време само за теб. Когато си готов, започни бавно да връщаш вниманието си към пространството около теб. Почувствай опората под себе си. Раздвижвай лекичко пръстите си. И когато пожелаеш, отвори очи. И продължи със своя ден, знаейки, че си в безопасност.